Нямаш спикър. Така оркестър ще се свири или как да бъде? Ние започваме с няколко кратки, несъмнителни оригинални балади. Ние ще си пееме, няма да спираме, ако трябва до 12 на обяд, до другото свирене утре. Само спирайте подаръците. Ако има някой излишно от БМВ, аз съм маняк на Мерцедес и ще ги подарите. Така, айде учете една балада. Ало, после я тука. После тука на тоето. Аре бе. Ne getirelim? Köçekleri getirelim. Sayma. Olmadı onu dedim ama Hadi продължаваме с... При тебе? Окей. Планината, що не може да дойде при Покъде ще отиде при планината? Mabedi. Mabedi çevirdin mi?